В традиционния български фолклор, фигурата на баба Меца се използва като предупреждение за децата. Ето защо. Възпитателна функция. Историите за баба Меца служат за това да научат децата на послушание и да ги предпазят от опасности. Като се страхуват от злата баба Меца, децата са по-склонни да слушат родителите си и да избягват рискови ситуации. Предпазване от опасности. В миналото, когато природата и околната среда бяха много по-непредсказуеми, приказките за баба Меца подчертаваха нуждата от предпазливост. Дали става дума за непознати места, диви животни или други заплахи. Културно наследство. Фигури като баба Меца са част от богатото фолклорно наследство. Те се предават от поколение на поколение и са начин да се запазят и предадат ценности, норми и предупреждения чрез разказване на истории. Въпреки че може да звучи страшно, този начин на възпитание има за цел да защити децата, като им напомня за важността на внимателното поведение и спазването на правилата.